че нещо най-интересното винаги е накрая в клипчета. Все снимам някакви глупости, пък интересните работи ги пропускам. Кои интересни? Това е интересно ли си? Да, да си почива. Ай, Манжо, развали с прическата. Виж колко са готини така. Сега в Sin City има на някакви приятели шият дрехите за всеки видове кучета. Специално за любителите на дрежките. Една вечер всеки е поканен с любимеца си. Ще има ревю за кучешки дрехи. Айде Sin City. Ние не сме в тази категория. Ние ще Нали ходим знаеш, да какви гледаме. кученца трябва да се ходи? Ма ние ще ходим да гледаме. И ще Гледаме цъкаме. простаците. И ще цъкаме. Що си взех такова куче, не е такова. Сега как ще му купа дрежка? Не, аз никога не съм обичала. И ще ходим така Нищо напред. съм да. Ще ходим така напред. Извинявайте, шиите ли са по-големи? Лозанова също ще бъде. Така страшно. Събитие, щом Лозанова ще бъде. Мога да пуснем Просто Райман. да Да украси. Смотли! Смотли!